Ние сме всъщност много щастливи хора, защото работиме с нещо, което е нематериално. Мисля, че това е голямото щастие да бъдеш педагог именно в музиката, защото ти формираш в младия човек съвсем други ценности. Младите хора днес са в едно трудно положение. Те постоянно са бомбардирани от медиите, от пресата, как да получават много материални блага с много малко труд. А ние ги учиме точно на обратното. Как да получават духовни блага с много труд. Първият акорд, извинявайте, той трябва да бъде възторжен, много във въздух. По-леко лявата ръка, за да може да не се губи темпото. И тук вече започвайки, по-добре следете полифонията в лявата ръка, в терците. Винаги съм щастлива, когато някой дойде след концерта и ми каже: знаете ли, аз бях толкова изморен, обаче аз вече съм друг човек. Вие ме накарахте аз да почувствам кой съм аз, да тръгна да намирам себе си. И каза, аз изведнъж забравих за умора, за всичко, аз просто се преобразих. Когато ми казват такива неща след концерта, човек действително е щастлив, защото мисли, че е постигнал най-главното, променил е човека. Бетовен, сонати.